започва Спортна зона. Останете с нас през следващите минути и ще видите какво направиха местните състезатели при последните си до този момент над превари. Най-напред обаче ще ви покажем кои са победителите в анкетата Спортист на Хасково за 2021 година. Тихомир Баротев и Мария Магдалена Кирева са големите победители в анкетата Спортист на Хасково за 2021 година. Саяна Хасково с отличен старт на пролетния полусезон. Червено-белите разбиха Дубала на Бероя с 6-0. Юношите на Асти се класираха за държавния финал. Започваме с разширен репортаж за церемонията по награждаване на най-добрите спортисти на Хасково за 2021 година. Големите победители този път бяха Тихомир Баротев и Мария Магдалена Кирева, които бяха класирани на първите места съответно при по-голямата и по-малката възрастова групи. При отборите победите бяха за каратеките на Торнадо и мъжкия баскетболен тим на Хасково. Титулата треньор номер 1 спечели Живко Архондев. Макар и с голямо закъснение, най-после от община Хасково наградиха най-добрите си спортисти за 2021 година. Кратката церемония се проведе в зала Хасково, отличията бяха връчени от заместник кмета Мария Вълчева. През 2021 в тази безпрецедентна обстановка, всъщност в която се намираме вече трета поредна година, вие доказахте, че шампионският дух не може да бъде сломен. Вие продължихте да тренирате и не само това, продължихте да възпитавате нашите деца, и продължихте да достигате все по-високи и по-високи резултати в областта на спорта. Позволете ми от името на господин Станислав Дечев да предам и неговите поздрави, а също така да предам и уверението му, че община Хасково ще продължи да подкрепя детско-юношеския спорт и ще продължи да работи в насока за обновяване и модернизиране на спортните съоръжения и спортната база в общината. Първи своите отличия получиха юношите и девойките. На 10-то място в класацията бе републиканският чемпион по борба свободен стил Адил Мехмедали. Деветата позиция бе за каратистът Костадин Петрунов. Осмото място бе за буркинята Меган Димчева. Позиция по-напред в класацията бе състезателят по спортна аеробика Атанас Благоев. Каратистката Елица Иванова за 6-то място. Пети в по-малката възрастова група бе класиран състезателят на тенис клуб Хасково 2015 Георги Георгиев. Националният състезател по вдигане на тежести Дженер Али остана четвърти. Престижната трета позиция бе за шампионката по спортна гимнастика Кристин Кръстева. Първо място в многобоя, четвърто място на прескок, второ място на смесена ускоретка, първо място на града и седмо място на земна гимнастика. Държавно лично отборно първенство за Купа на Република България, индивидуално класиране, първо място в многобоя, първо място на прескок, първо място на смесена ускоретка, второ място на града, четвърто място на земна гимнастика. Световният вице-шампион по силов трибой за юноши и световен рекордьор на лежанката Иван Георгиев остана на крачка от първото място, което в крайна сметка бе за Мария Магдалена Кирева. Републиканската шампионка по вдигане на тежести и втора в движението изхвърляне на европейското първенство за девойки до 20 години в Финландия не успя да вземе своето отличие, защото е на подготвителен лагер с националния отбор. Мога да кажа, че съм доволен от самото място. По-скоро не съм доволен от начина, по който бях изместен, тъй като аз лично познавам момичето, което стана първа. Тя не е възрастовата група, не би трябвало да е при нас, но едно наборе. Това мога да кажа, че от самото място съм доволен. Как се коментира с 2021 и тази година какво очаква? Ами добра година беше, тази година се надяваме да е по-силна. Имаше доста контузии миналата година, които малко или много ни попречиха, но това са трудности, през които всеки трябва да премине. Отново в по-малката възраст, момичетата до 10 години на карате клуб Торнадо станаха отбор на годината. За да получат приза, отбор на годината, грамота и сумата от 600 лева. Аплодисменти още веднъж. В десетката при мъжете и жените големи изненади нямаше. Европейската и световна титли в категория тройка донесоха първото място на националът по спортна аеробика Тихомир Баротев. Първо честито. Как приемаш отличието? Не е поредно, но е така доста вече се натрупал в твоята кариера. Да, ами за мен е голяма чест за пореден път да бъда отличен с това отличие. За мен тази година в кариерата ми беше една от най-успешните ми. Златен медал на европейско, златен медал на световно. Просто няма как да съм по-щастлив от постигнатото и от това, че всичко, което постигнахме през тази година, беше оценено. Разбира се, тези титли, които спечели през 2021 и от това отличие от община Хасково,
те карат да се бориш за тази година да е същата? Абсолютно, да. Тази година идва едно състезание, което е чакано от много време, именно световните игри, които ще бъдат в Щатите. Това, за съжаление, може би ще бележи края на моята кариера в този спорт, но мисля, че вече е време да предадем щафетата на другите, които идват след нас. Те са също толкова трудолюбиви и вярвам, че ще бъдат толкова успешни, колкото нас. Каза финал на твоята състезателна кариера. Знаем, че вече и така даваш треньорски наставления. Натам ли ще е насочена вече кариерата ти? Ами да, за момента определено много сериозно го обмислям, тъй като много ми харесва да се занимавам с този спорт и с деца също. И просто не искам края на състезателната ми кариера да бъде края на връзката ми с този спорт, така че мисля да продължа. Втората позиция в класацията бе за победителя в анкетата през 2020 година Лили Стойчева. Трети в подреждането пък бе седмият на световното първенство по олимпийско карате Васил Ривов. От четвърто до десето място класирането бе както следва. Републиканската шампионка по вдигане тежести Майя Иванова, държавният шампион по автомобилизъм Иван Бакарджиев, щангистката Габриела Кирева, ханбалистката Катерина Ванчева, бадминтонистката Таня Иванова. На 9-та и 10-та позиция бяха съответно баскетболистите Виктор Колянов и Динко Христов. В категория отбор на годината отличието спечели мъжкият баскетболен тим на Хасково, който стана шампион на Б-група. Наградата получи старши треньорът Янко Желев. Отбор номер 1 в Б-група за 2021, сега е отбор номер 1 на Хасково за същата година. Така, първо искам да благодаря за номинацията. Никога до сега не съм участвал в такава церемония, както и клуба. Затова съм изключително щастлив. Надявам се, всъщност чест, голяма чест за нас и едно огромно признание за целия клуб, за ръководители, треньори, състезатели. Искам да благодаря моите състезатели за тяхната всеотдайност и себераздаване. И на последно място искам да спомена нещо много важно. Тази награда искам да я посветя на един много скъп за мен човек, който вече не е сред нас, но всички го познаваме, Тодор Кирилов. Тренер, тази награда е за тебе. Благодаря му много за всичко. Живко Архондев увеличи колекцията си от награди от ежегодната класация. Наставникът на местния клуб по вдигане тежести бе избран за треньор номер 1 за 2021 година. На церемонията бе връчена още една награда. Отличието на кмета получи републиканският шампион по картинг Кристиян Димитров. Ударно начало на пролетния полусезон във футболното първенство за Саяна Хасково. Отборът, воден от Живко Желев, не остави шансове на гостуващия Берое и го победи с категоричното 6-0. В матч от първия кръг след подновяването на битката в трета Югоизточна лига Саяна Хасково посрещна дубъла на Берое. Хасковли бяха сочени за фаворити и бързо потвърдиха всеобщото мнение. Още от първата минута домакините наложиха натиск и резултата не закъсня. Илиан Марчев матира защитата на старозагорци и изведе Мирослав Илиев чиста позиция пред стража на гостите. Младият футболист на Хасково не сгреши и откри резултата 10 минути след началото на срещата. Хасковли продължиха да атакуват, но до края на първата част повече попадения не бяха отбелязани. След почивката домакините се развихриха и накараха публиката да мечтае за Б-група. Веднага след подновяване на играта Саяна удвои преднината си. Точен за 2-0 бе завърнали се след контузия Костадин Пеев. Малко по-късно на лице бе класиката. Тейнур Марем направи резултата 3-0. Ангел Здравчев отбеляза поредния си гол с екипа на Хасково, правейки преднината на своя тим 4-0. До края на мача на два пъти се разписа и Димитър Алексиев. С победата Хасково натрупа 43 точки с една по-малко от Левски Крумовград, който взе гостуването си на Родопа Смолен с 0-5. В останалите срещи от 18 кръг на шампионата Ямбол и Сокол Марково си спретнаха нулево реми. Левски, Карлово и Асенове също не излучиха победител, завършвайки 1-1. Розова долина се наложи с 2-1 на дубала на Локо Пловдив. Черноморец спечели с минималното 1-0 домакинството си на Димитровград. Кърнобат загуби със същия резултат от Загорец. Несебър се наложи с 4-1 над Атлетик, а гигант Съединение спечели с 1-0 срещу Борислав Първомай. Именно срещу тима от Първомай ще играе в 19-ти кръг Саяна Хасково. Матчът е на 26 февруара от 14 часа. По същото време Левски Крумоград приема Несебър. Димитровград е домакин на Розова долина. Ямбол гостува на гиганта Родопа на дубала на Берое. Атлетик ще играе срещу Кърнобат. В дербито на кръга третия в таблицата Загорец приема четвъртия в подреждането Черноморец. Вторият им на Локомотив Пловдив е домакин на Левски Карлово, а Асеновец на Сокол Марково.
Момчите на Асти 91 се класираха за държавният финал. Хасковли спечелиха мачовете си срещу отборите на Труд и на Пирин. Отборът на Асти 91 посрещна тимовете на Труд и на Пирин Гоце Делчев в своята зала Вълчо Даскалов. Мачовете бяха изключително важни, като при две победи отборът на домакините се класираше на държавния финал при юношите до 16 години. Особено важна бе победата срещу прекия конкурент за първото място в групата, а именно отбора на Труд. Хасковли дори трябваше да спечелят с повече от 4 гола разлика. Водени от единствената цел за успех, домакините не само че стартираха ударно, ами още на почивката имаха аванс от 11 гола. След 25 минути игра тимът, воден от Константин Костадинов, вече водеше с 24-13. След паузата домакините не позволиха да се стигне до обрат и спечелиха с 46-29. Най-резултатен за Асти в този матч с 15-те си гола стана Петър Петров. 8 попадения за успеха добави Иван Иванов, а 7 реализира Антон Щилянов. За Труд най-много голове, 18, вкара Николай Кузев. Укрилени от първи успех, Хасковли влязоха силно и във втората среща. Асти се осигури аванс, който Пирин Гоце Дълчев не успя да стопи. В крайна сметка юношите на Асти спечелиха и втората си среща, този път с 26-17. В този двобой най-резултатен за успеха бе Крис Михайлов, който отбеляза 12 гола. Нашата цел беше той. Ние нямахме друга цел. Трябваше да вземем двата мача на всяка цена, един е с разлика. Иначе не можем се класираме за държавни финали. Аз сега в момента се класираме за държавни финали. Първият матч така беше може би по-труден за и по-важен за отбора на Асти, тъй като преки конкуренти бяхте с Труд. Значи по принцип е така, но и двата матча бяха много трудни и виждате, момчета се раздадаха до последни. Може ли някой се отличи? Видяхме вратаря, направи страхотни спасявания. По принцип направи, абсолютно всичките играха перфектно. Бих казал, няма кой да обича. Те са един колектив, който са заедно и продължават да са заедно. Всичките са супер момчета. И последно, държавен финал, най-добрите 4 в България. Там знали се вече кои са другите отбори и какви са целите, разбира се. По принцип, най-добрите 4 в България. Тази година така е заложено. Нашата цел е да вземем медал, ако може. По принцип е изпълнена целта ни вече. А ако можем да вземем медал, е добре дошло. От Хасковският клуб изказаха благодарност към спонсорите си, които им помагат през целия сезон и без които надали ще успеят да заминат за участие на държавния финал. Колкото до решителния турнир за медалите, на този етап освен Асти 91, сигурен участник е тима на Добруджа. Знаменосецът на българската олимпийска делегация Радослав Янков смята представянето си в Пекин за достойно. Сноубордистът достигна до осми на финалите в паралелния гигантски слалом, където отпадна от настоящия олимпийски шампион Бенемин Карл. Малка държава с малко пари толкова може да постигне. Какъв е твоя коментар? Ти все пак направи достойно представяне. Много хора не си дават сметка наистина колко по-малко сме като държава и като икономика и като средства, които се инвестират в спорта и особено колко по-трудно е за нас да се борим в зимните спортове. Много хора си мислят, че отиваме на Олимпиада, дават ни медалите и се връщаме, но това не е точно така. Може сами да си направите сметка и да погледнете в статистиката колко олимпийски медали имаме от летни игри, колко имаме от зимни игри. Само това, че имаме едва 6 медала от олимпийски игри, едва единствена Екатерина Давска, трябва да ни е като лампа, че по някакъв начин трябва да се направи нещо повече от това, което се прави, за да може да имаме по-добри резултати. Аз считам своя резултат за достоен. Аз го казах много пъти, поради това, че така претърпях контузия и се наложи да се оперирам точно преди Олимпиадата. Затова съм доволен от резултата и се надявам, да, имаше малко разочарование, но това винаги се случва, когато разликите са много малки и така не успееш да миниш напред.
но наистина каквото мога аз да направя и да помогна и за младите, мисля, че го правя за собствения си спорт, разбира се, където най-така имам наблюдения. Надявам се наистина хората да оценят това, че бяхме на Олимпийски игри. Във всяка една страна участниците от определената страна са горди, че представят страната си и ние сме горди и наистина, пак казвам, дано хората да го оценят, че от толкова малка страна все пак имаме участници на Олимпийски игри. Това е най-големия спортен форум и знаете колко трудно се добират хората до там, да не говорим, нали, за добри резултати. 16 спортисти и 3 от Чепеларе, това какво говори за родопския град, за родния ти град? Сами може да си направите сметка, това е. Ние под глава на населението сме с най-много участници на Олимпийски игри, да не говорим, че и отвъд, нали, това, че сме спортисти, имаше и от и Катето беше там, Давоска, господин кмета Боран Хаджиев също беше поканен като официално лице, едното от момичетата от Олимпийския комитет, която работи, така че доста голямо присъствие чепеларско имаше в Китай. Това е само, виждате колко е малък града, колко ни е малка държавата, града, ние сме една шепа, аз така му казвам, и въпреки това бяхме на този олимпийски голям връх. Какво предстои сега след участието ви в Олимпиадата? Остават, сезона продължава, остават още 3 световни купи ми предстоят в март месеца и след това продължават с тестването на нова екипировка, карането доколкото е възможно в България и така в началото на април месец приключва сезона и кратка почивка и наново. Лош късмет ли беше срещу шампиона да се изправиш? Не. Всеки си мисля, че е късмет. Всеки ми казва, че ако бях се изправил срещу някой друг, щеше ми е по-лесно, но аз не го приемам така. Действително той беше най-добрият в самия ден. Но аз знам, че мога повече от това. За съжаление, това си е лично моя грешка, което направих. Аз така не успях да направя чисто спускане, но той не е непобедим. Това, че стана първи, не означава, че е непобедим. Вярвам във възможностите си и рано или късно пак ще се срещнем и така. Продължаваш към Италия и към Олимпиадата в Италия? Да, живот и здраве. Сега тук от тук на сетне става малко по-сложно година за година, защото и годините вървят. Надявам се да имам що годе някакви. Надявам се да имаме така добра подкрепа финансова и да, нали, защото без финансова подкрепа няма как да се справим. И се надявам да съм здрав, това е най-важното, за да мога да така достигна и до следващите игри. Амбициран съм и съм много мотивиран. Преминаваме към леката атлетика. Състезателите на Хебро Скармалин Атлетик записаха престижни класирания на държавния шампионат по хвърляния. Денис Мухсин спечели титла и бе на крачка от още един медал в рамките на националния шампионат по хвърляния. При юношите до 20 години състезателят на Хебро Скармали триумфира на копие, записвайки най-добър резултат 55 метра и 71 сантиметра. Съотборничката му Григория Нанева успя да спечели бронзов медал. Нанева се класира трета на диск при жените с резултат 33 метра и 78 сантиметра. Спортист номер 2 на Хасково за 2021 година Лили Стойчева също зае трета позиция. Състезателката на атлетик спечели бронзовия медал при жените, но в дисциплината хвърляне на копие. Тук Григория Нанева остана пета. Баскетболният Хасково запази третата си позиция във временното класиране на регион Юг. Очаквано Хасково спечелиха срещу тима на Рогож. Отборът на Хасково записа 15-ти си успех в първенството. В матч от 17-ти кръг шампионат на Б-група се наложи на Трогош. Хасково ли спечелиха с близо 20 точки разлика. Тимът на Янко Желев водеше с 21 на 10 още след 10 минути игра. Втората част обаче бе за Рогош, който до почивката успя да намали пасива си само на 3 точки. След паузата Хасково се върнаха инициативата и взеха останалите две десетки съответно с по 20 на 13 и 19 на 10 точки. За крайното 71 на 52. За победата най-резултатен с 23 точки бе Виктор Колянов, 20 добави Динко Христов. За Рогош 27 точки реализира Георги Георгиев. С успеха си Хасково натрупа актив от 32 точки и е на трета позиция във временното класиране на регион Юг. Лидер е Хебър, който вече има на сметката си 33 точки, след като победи Атлетик в миналия кръг с 92 на 62. Втори също с 33 точки е тима на Олимпия, който пък се наложи през уикенда над Пловдив Мамба с 78 на 75. Хасково обаче е с мач по-малко от тимовете на Пазарджик и на Ямбол.
В следващия кръг Хасково играе с Казанлък. Мачът е на 26 февруари в Асеновград. В другите срещи от кръга Майна Таун играе с Асеновец, Пловдив Мамба се излиза срещу Раковски. Баскетболен клуб 369 играе срещу Рогош. Атлетик Куклен с Олимпия Ямбол. За финал сме оставили новините от тенис корта. Георги Георгиев стана вице-шемпион на двойки на държавното първенство в зала за юноши и девойки до 18 години. Състезателят на Хасково 2015 стигна до финала в тандем с Девид Симеонов от Кристи Дряново. Двамата загубиха решителната битка с 2 на 0 сета от Драгомир Драганов от Авеню Бургас и Павел Маринов от Суперспорт Варна. Така завършва спортна зона. Гледайте предаването и след седмица. Довиждане!